и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ще да бъда сега, но има тебе и това прекрасно е. Има тебе и това прекрасно е. Говорихме за гласът в пустинята. Кое е онова нещо, питам вас, което промени Ага? Кое? Гласът, което чу, слово от Господа дойде до нея, тя беше променена. Това, което искам да говоря, е важността на словото. Ничие друго слово не е толкова мощно, толкова силно, толкова сътворяващо и живото променящо, освен Словото на Бог, в което ние вярваме и говорим. Знаете ли някое друго слово, което е така силно, така мощно, така живото променящо, така силно, че до такава степен да промени дори най-пропадналия грешник? Познавате ли такова слово? Знаете ли такива думи, такива обещания? Лично аз не. Словото на Бога е вечно. Вярвате ли в вечността на Божието Слово? Вижте, много книги до сега са четени, много информация е вписана, много мастило е изхарчено, но сякаш по някакъв си начин думите на авторите се забравят. Книгите им вече по-малко се четат. Но вижте, тази книга, която държа в ръцете си, това е вечно Божие Слово. Заради тази книга войни са ставани. И въпреки това, това Слово устоява. Никой друг автор не е толкова мъдър, колкото нашия автор. Нито един автор не пише толкова вдъхновено, толкова променящо съдбата, живота, мислите на човека, освен този автор, който ни е дал своето слово, написано на книга. Това слово е вечно слово. Кажи вечно слово. Нека отворим сега Исаия 48. Исаия 48. И там пише така. Тревата съхне. Съхна ли тревата? Разбира се. Цветът ти окапва. Цветът ти вехне. Вехне ли? Разбира се. Но Словото на Господа, на нашия Бог, ще остане. До кога? До утре? До други ден? До година? След 10 години? След 15 години? Не. Дори всичко в този свят да изчезва малко по малко, малко по малко, малко по малко. Всичко в този свят изчезва. Природата вече не е същата. Законите на природата всякаш са се променили. Атмосферата се променя. Ние, хората, се променяме всеки ден. Така ли е? Днес мога да бъда така, утре пък мога да бъда иначе. Нали? Всичко в този свят по някакъв си начин малко по малко изчезва и се променя. Променя си сезоните. Това, което всъщност се говори тук, е един сезон. И това, което автора ни казва, че в този свят има сезони. Има моменти, когато тревата никне и тя е зелена. Обичате ли да виждате зелени поля, зелена трева? Аз лично много обичам, защото някакси въздейства успокояващо, вдъхва живот. Всъщност, когато растенията са зелени, означава, че са живи. Тук ли сте? Когато едно растение е зелено растение, когато тревата е зелена, това означава, че тя е жива, има живот. Но въпреки това, има сезони. Има сезони, когато тревата никне, има сезони, когато тревата съхне. Но въпреки това, Словото на Господа, дори всичко около нас да се промени, дори жената да се промени, дори мъжът да се промени, дори децата да се промени, каквото и да се промени около тебе, Словото на Бог е същото.
на Бог е същото. Защо е същото Словото на Бог? Защото е Божие Слово. А ние знаем, че Бог не се променя. Бог не се променя, Словото му също. Представате ли си Бог да се променя, пък Словото му да не се променя? Всичко, което излиза от Господа, произлиза от Него, е вечно. Именно за това Бог иска, понеже ние сме Негово творение, да ни даде вечен живот. Разбирате ли? Понеже ние произлизаме от Него. Той ни сътворил, Той е нашия творец. И понеже всичко, което излиза от Него, е вечно, Той иска и ние да сме такива. И ние да сме вечни. Да, това беше първоначалният план на Бога. Всичко да бъде вечно. Всичко да бъде зелено. Всичко да има живот в себе си. Поради една или друга причина, поради греха, всичко това биде прекъснато. Но въпреки това, Бог все още иска да приличиш на Него. Все още иска да вложи в тебе вечността. Има една книга и тя се казва да бъдеш движен от вечността. Движени от вечността. Прочетох тази книга и казвам ви често, много се вдъхнових, защото знам, че всяко мое движение, когато от него, е вечно. Когато си движен от вечността, няма как да сбъркаш. Когато си движен от вечността, това означава, че ти работиш в полза на вечния. Алелуя! Слава на Господа! Така че никога не забравяй, каквото и да става около теб, каквото и да се променя около теб, Словото и обещанията на Господа са същите. И не се променят. Нека отворим сега в Марка 4 глава, 26 стих. Марка 4, 26. И там пише така. И каза, Божието царство е като когато човек, който хвърли семе в земята, и спи, и става нощ и ден, и как никне и расте семето, той не знае. Земята от само себе си произвежда първо стрък, после клас, а след това пълно зърно в коса. А когато узрее плода, на часа изпраща сърп, защото е настанала жетва. Това, което ни се казва в 26 стих, е, че Божието царство е като човек, който хвърля семе, къде? Земята. Ние добре знаем, какво символизира семето? Знаете ли какво символизира семето? Словото. Семето е символ на Словото и това го виждаме в Марк 4 глава, 14 стих. Марк 4, 14. Сеячът се е Словото. Обикновено ние знаем, че сеячите хвърлят в земята какво? Семена. И всъщност това, което те сеят, това, което сеячът, е семе. А семето, за което ние ще говорим тази вечер, е какво? Вечното Божие Слово. Това е една от притчите, които Исус е разказал на своите слушатели. Но съм се питал много пъти, защо Исус в притчата си използва пример с семе? Защо не започне да използва някакъв друг пример? Вместо семе да сложи нещо друго. Но знаете ли какъв е отговор на това? Исус използва семе, понеже това е природен закон, а не човешка направена система. Исус е запознат с природните закони, защото Той е творец. Разбирате ли? И като творец, Той знае всяко едно растение по-отделно как работи. Той знае всяко едно семенце до каква степен може да се развие. И като един добър сеяч, като един добър земеделец, като един добър баща, той знае теб и мен до каква степен можем да бъдем развити. До каква степен ние можем да растем чрез Неговото Слово. И всъщност, Исус познава добре природния закон. Това, което трябва ние да видим, е важността, цялостта и ценността на Словото. Вие вярвате ли, че Божието Слово е важно?
Вярвате ли? Вярвате ли, че Божието Слово е ценност? Вярвате ли, че Божието Слово е цялостно Слово? Библията казва, че цялото Писание е Богом вдъхновено. Всъщност евреите говорят за писанията като за еврейските писания. Навсякъде в Новия Завет, когато прочетеме писанията, всъщност евреите имат предвид пророческите, всъщност писанията в Стария Завет. Когато казват за писанията, те имат предвид писанията в Стария Завет. Евреите делят Библията на няколко части. И една от частите е именно писание. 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 Другата е пророци. Така че всъщност, когато четем за писания, евреите имат предвид тези писания в Стария Завет. Така че аз вярвам, че писанията са Богово вдъхновение. Те идват от Бога. А що ми идва нещо от Бога, това е важно. Вярвате ли в това? Ако нещо идва от Бога до мен, това е важно. Колко от вас са получавали писма? Аз съм получавал писмо. Писмото било адресирано специално към мен. И пише, изпращам до Денис Георгиев Димитров. И така нататък и нататък. И когато чета писмото, аз знам, че това, което чета, е важно за мен. Нека се представим и да ни бъде ясно, че Божието Слово е Божието писмо към всички нас. Адресирано към всеки един индивидуално. Когато четеш Библията, ти я чети като едно писмо, изпратено до Вало. Изпратено до Вася. Изпратено до Мирослав. Всъщност, когато четеш Божието Слово, не търси някой друг. Търси себе си. Защото Божието Слово е Божието писмо към теб. Ако Бог ти е изпратил писмо, това е важно за тебе. Той те запознае с истина. И така, ние не трябва да забравяме, че царството работи от Словото. Божието царство е като човек, който хвърля семе в земята. Никога не забравяйте, че Божието царство работи от Словото. Всичко, което виждате около себе си, всичко, което не виждате около себе си, всичко това е създадено чрез могъщото Божие Слово. Библията казва, че Словото на Господа е Слово, което сътворява. Слово, което променя мисли. Слово, което съживява. Така че, аз вярвам, че Словото на Бог е изпратено до мен. И е важно. Вижте, човешката система може да се изхитри, но системата за сеене никой не може да надхитри. Днес има много хора, всякакви хакери, които успяват да надхитрат системите, компютрите и така нататък. Те са специалисти по надхитряването. Специалисти по това да излъжат компютъра, че всъщност нещо друго става с него. Много хора могат да надхитрят системата тук, но системата за сеене никой не може да надхитри. Сееш 5 кила жито и разбира се, че ще получиш толкова, колкото си посял, не повече. Някой може да каже, аз сега в тази част на моята градина ще засадя 3 дървета. Но след една година на същото място ще направят всичко възможно, вместо да има 3 дървета, да има 5. Даване, тази система на сеене, никой не може да надхитри. И това е закон, това е природен закон. Бог е вложил в творението си възможност да се възпроизвежда и това става чрез какво? Чрез семето. Вижте какво казвам. И спи, и става. Става нощ и ден. И как никне растението, как расте семето, той не знае.
Вярвате ли, че за всяко семе е нужно време? За всяко семе е нужно време. В Марк, 4 глава, 26 стих, надолу, до 29, ни дава една картина, в която Божието царство се хвърля като семе в земята, обаче има едно законно правило. И това правило е търпение. В момента, в който се засее, в момента, в който се хвърля семето на земята, може ли след една или две вечери, когато се засял нещо в земята, след една или две вечери да кажеш, я да видя дали вода е израснала до такава степен, че вече може да сеете? Има ли такова правило? Не. За всичко в този свят си има определен сезон. За всичко в този свят си има определено време. Време на сеене, време на жътва. Време на сеене, време на прибиране. Така че никой не може да нахитри тази система. За всичко е нужно време. Бог да ви благославя. Времето, чуйте една мисъл. Времето може да бъде наш приятел, ако го използваме правилно. И вижте какво става сега в 28 стих. Земята от само себе си произвежда първо. Вижте как работи това. Първо стрък, после клас, след това пълно зърно в класа. Три етапа. И това е първо стрък, после клас, а след това пълно зърно в класа. Някои хора искат да стават нещата много бързо. Някои земеделки се опитват по някакъв начин да надхитрят нещата, обаче не става. За всичко е нужно време. Първо стрък, после клас, пълно зърно в класа. А когато узрее, и чак когато узрее, чуете какво става. На часа изпраща сърп, защото е настанала жътва. Един плод не може да бъде прибран, докато не се развие добре. Едно бебе не може да се роди нормално, докато не се развие добре. И лекарите добре знаят това. Затова една жена, за да може да роди нормално и бебето и плодът в нея, семето, което е в нея, да се развие добре и да стане плод, готов да излезе в света, лекарят ти казва, че най-нормалната бременност на една жена трае 9 месеца. И това са го измислили и са преценили, са казали, че така ще бъде. Това е закон, който Бог е вложил в човека. Така ще бъде, защото Бог знае, че всичко, за да се развие всичко както трябва, е нужно. Нужно е време. Така че, ако се чудите защо понякога нещата в живота ви не стават веднага, молите се, обаче не получавате веднага отговор. Говорите с Соло, обаче нещата не ги виждате наяве. Знаете ли какво означава това? Бързате за плод. Има си закон. Когато изговаряш Соло, има моменти, когато не става изведнъж. Нужно е търпение. Въпросът е, сей. Ако ти сееш и умееш да чакаш един ден, ще прибереш добра работа. Амин. Амин. Амин, казвам и аз. Виждали ли сте дърво, което да се бори, за да дава плод? Дърво да се бори, да дава плод. Не. Най-добре нещата се получават, когато става по естествен начин. Ябълковото дърво не се бори да роди плод. Едно ябълко дърво не си казва, сега ще боря, ще направя всичко възможно да родя ябълки. Иначе, ако не се боря да родя ябълки, мога да родя круши. Представате ли си? Така че и ябълкото дърво си казва, сега ще се напъна, ще направя всичко възможно, само ябълки да дам. Иначе, ако не направя това, ще излезе някаква круша от мен. Аз не съм виждал такова дърво. Ако природата на дървото е ябълки, няма как да дава круши. Разбирате ли това? Затова трябва да знаем, че
когато всичко става по естествен начин, според закона на Бог, който е вложил в нас хората, да се възпроизвеждаме, ако ние вървим това и се съгласяваме с Божието Слово и сме търпеливи, ние ще дадем това, за което сме определени да дадем. Амин. Амин. Ако естеството на дървото, казаха ябълка, излиза от семейство ябълкови, няма как да ябълковото дърво да роди череш, примерно. Докато не се промени сорта, докато не се промени естеството, докато не се промени природата на дървото, никога няма да се промени плода. Разбирате ли? Ако искаш да имаш круши в градината си, махни ябълковото дърво и засади дърво, което ще дава круши. Или пък може да се опиташ да надхитриш нещата, да отидеш в една чужда градина, да отреш един клон круша и някакси с тиксто да му мотаеш на дървото, което е ябълка и да кажеш, аз след известно време от тази пръчка от това дърво, което всъщност по природа е ябълка, въпреки че пръчката оттам ще дава круша. Там не става. Нещата започват от корена, от семето. Затова, колко ли да се мъчи дървото, плодовете му ще бъдат такива, каквато е природата. Единствената причина промяната да е ужасна, ужасно преживяване, е поради начина, по който се опитваме да направим промяната. Иска ли някой от вас да знае как идва промяната? Аз искам да знам. Само аз искам да знам. Добре, и вие искате да знаете как идва промяната. Промяната идва чрез сеене на Слово в сърцето си. По този начин идва промяната, по друг начин промяна не идва. Не повторим Исус Навин 1:8. Вие го знаете този стих. Исус Навин 1:8. Та книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано на нея, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Кога ще има добър успех, кога ще има напредък, кога ще има промяна? Тогава, когато тази книга не се отдалечава от устата ни, когато размишляваме върху нея денем и нощем. Каква е причината да има добри резултати и добър успех? Размишляването върху Божието Слово. Това е единственият начин нещата в живота ти да се променят. Ако искаш в определено нещо в живота ти да се промени, примерно, не се разбираш с съпругата си. Отваряш Божието Слово, взимаш семе и започваш да сееш. Като научиш някой стих от Библията и започваш да сееш с него. Писано е, че моето семейство, ако Бог е съчетал, никой не може да го отлучи. Сееш Слово в семейството си. Сееш Слово в живота си. Сееш Слово в живота на съпругата си. Сееш Слово в живота на съпруга си. Чувстваш се немощен, чувстваш се слаб, взимаш семето и започваш да сееш. Аз съм силен и мога всичко чрез този, който му крепа. Слагаш семето в земята. Чувстваш се разочарован, взимаш семе. Единственият начин нещата да се променят е семето. Взимаш семе и четеш, не бой се, защото аз съм с тебе. Сееш семе в живота си, във всяка област в живота ти, когато ти сееш семе, може нещата да не се слушат на утрешния ден, нито пък след една седмица. Коя жена е родила още в момента, в който е разбрала, че е бременна? Всъщност, кога една жена разбира, че е бременна? Когато плода в нея се разви. Тогава. В момента има моменти, в които жената не знае, че е бременна. Това, че тя не вижда своя напредък, означава ли, че не е бременна? Не, не означава. Това, че не виждаш напредък в живота си, не означава, че семето не се развива.
Това, че не виждаш напредък в семейството си, не означава, че семето, което си засява, е напразно. Това, че не виждаш проби в живота си, не означава, че семето не се развива. Да, понякога ние искаме нещата да станат от днес за утре. Ако може днес жената да разбере, че е бременна, утрешния ден вече да има и бебе на 3 месеца. Да, ама не става. За всичко е нужно време. Въпросът е: сей словото в живота си. Сей семе в живота си, във всяка една област в живота си. Когато си разочарован, отчаян, депресиран, имаш проблеми, дори когато си радостен, сей семе в живота. Вземи това велико Божие Слово, което е изпратено до тебе и което има сила да променя, да разчупа окови, да разрушава вени, да събаря крепости, които са издигнали високо срещу познанието на Бога. Сей семе в живота. Ние понякога очакваме промяната, но живеем плътски и не взимаме Божието Слово на сериозно. В Притчи 4.20, нека го прочетем. Притчи 4.20: Сине мой, внимавай на думите ми, приклони ухо към беседите ми. Даваме там. Не се отдалечавай, да не се отдалечават от очите ти. Пази ги дълбоко в къде? Дълбоко в. Какво да пази? Какво да пази? Семето. Семето. Думите. Думи, които променят. Думи на наставление. Пази ги дълбоко вътре в сърцето и не позволявай никой да ги отнеме от там. Защото те са живот за тия, които ги намират. И здраве за цялата им снага. Кой е онзи живот? Кой е онова здраве, за което ние говорим? За какво става дума тук? За Словото. За думите. За думите, които дават живот на онези, които ги наминат. И здраве на цялата им снага. Повече от всичко друго, що пазиш, пази сърцето си. Защото от него са изворите на живота. Отмахни от себе си опърничавостта и отдалечи от себе си развратени уста. Всъщност, съветът тук е: сине мой, приклони ухото си към Словото. Сине мой, обърни внимание на думите ми, защото думите, които излизат от мен, са живот. Думите, които излизат от мен, са здраве за теб, за тялото ти, за душата ти. За душата ти. Има много лекари специалисти, нали? По всяка вид болести. Но когато душата ти боледува, къде да отидеш? Има добри заболекари, всякакви лекари, но когато душата те боли, сърцето те боли, какво може да ти помогне? Тези думи. Тези думи могат да ти помогнат. Това слово може да те облегчи. Независимо каква е болка, независимо какъв е проблемът. Това са думи, които дават живот. Думи, които дават надежда. Изгубил ли си надежда? Изгубил ли си вяра? Надеждата ти къде е? Очите ти на къде са отправени? Само тези думи ще те върнат в правния път. Само тези думи ще те върнат при Бога. И това, което се казва всъщност тук е: обърни внимание на думите ми и ги служи вътре, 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 най-дълбоко, на най-дълбокото си място, вътре в сърцето ти, там където никой не може да ти ги вземе. Сей слово в живота си, в зависимост от нуждата и проблема ти. Отвори словото и започни да сееш върху живота си. Словото работи. Вярвате ли, че словото работи? Вярвате ли, че Словото на Господа работи? Словото на Господа е истинно. Словото на Бога не се променя. Ако Бог е създал света чрез Словото, Той може да създаде и сътвори чисто сърце в теб чрез Словото. Божието Слово променя сърца. Божието Слово променя умове. Божието Слово променя естество. Ако до сега си бил ябълка, Божието Слово може да те направи друго Слово. Ако до сега си бил лош, зъл по природа, по естество, Бог е този, който чрез Своето Слово може да те обнови. Да те обнови, да те направи нов.
да ти даде любов, да ти даде утеха, да ти даде мир. Само Той и само там. В Марк 4:28 казва, че земята сама по себе си произвежда. Гръцката дума всъщност тук е употребена автоматус. Тя означава само задвижено или автоматично. Това, което се казва в Римляни 12:2 е: не се съобразявайте с този свят, но преобразявайте ума си чрез обновяване. Преобразявайте ума си чрез обновяване, което става чрез какво? Чрез Божието Слово. И само тогава, чрез опит, можеш да познаеш каква е Божията воля за тебе. Кой от вас иска да разбере каква е волята на Бог за живота? Чудил ли си се някога каква е Божията воля за теб? Питал ли си се някога, всъщност, Господи, каква е твоята воля за мен? Колко от вас си задавали този въпрос? Аз и до днес си го задавам. И знаете ли какъв е отговор и къде? Къде можем да намерим отговор? Божието Слово. Божието Слово е Божията воля за теб. Божието Слово е Божията воля за теб. Ако се чудиш каква е Божията воля, потърси я тук. Това е книга за инструкции. Книга, която ще ти помогне да откриеш себе си на първо място. Когато откриеш себе си, ще откриеш и Бог. Много хора не откриват себе си. Много хора всякаш забравиха за себе си. Но това е книгата, която ще ти помогне да откриеш истинската си самоличност. Това е огледалото, което ще ти покаже истинското ти лице. Истинското ти лице. Това е книгата, която ще те покаже точно такъв какъвто си, не такъв какъвто ти искаш и мислиш, че си. Разбирате ли? Това е книгата, която не лъже. Единствената книга, която не лъже е това. Единствената книга, която казва истината дори да те боли, е това. И чрез тази книга Бог ти казва истината и понякога ни боли, но в същото време Бог казва: аз наранявам и аз изцелявам. Същата тази книга понякога усещат как си наранен чрез това слово, как си се чувстваш изобличен, но същата тази книга те наранява и същата тази книга те изцелява. Това е Божието слово. Кога ще стане това? Представете си отивате ли за колега. Влизате вътре. И казвате: докторе, имам проблем с зъба, трябва да погледнете. Добре, казва доктора. В момента, в който доктор започне да търси своите инструменти, докато се обърне, вас вече ви няма. Е, добре, да, този доктор ще може ли да ви помогне, ако избяга от него? За да може действието да бъде осъществено, трябва да седнете на стола. И не само да правите всичко, каквото ви каже доктора. Ако искате болката ви да престане. Ако искате да се останете с болката, излизате навън и не се връщате при лекар. Това. Така че, Бог е лекар и аз вярвам в това. И само Той знае от какво най-много страдаш. И ако искаш Той да извърши това, за което си дошъл, уповавай на Него, Той е най-добрият лекар. Лекарите тук, земните, могат да сбъркат някъде. Вместо да ти бият доза 5, ще бият 10. И какво става с теб? Но нашия лекар никога не бърка. Нашия лекар никога не допуска грешки. Бъдете благословени в името на Исус. И никога не забравяйте, че това слово е важно слово. Това слово е слово, променящо живота, променящо мислите, променящо природа, променящо поведение. И никога не забравяйте. Това слово е вечно, дори всичко да се руши. Амин. Има някой да прослави Бог? Ако няма, да се справим, да се справим. Има. Има. Ти терапия, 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 ти терапия
нещата се ветерават, Емилио ме, като подишава, перава, умерава и антиатеша. Като перава вече на моста, ама там, ти нам вече и в жалбата и болница, обещава се обмаха да дадам. Ама Емилио от нас, къде му повесна, му попазали, когато се стигаваме в брата. Внимание се на Галилео, това е това. Си буд нещата на керама, най-ти протести на мен. Мани, беше будовано на храни. Будовано на лоста, на кеста, на чиго ти йом и като посигна му. Ние му си нараема никак луда рост и някакъв. Ние му си никога тинкова мама, но сега се възмава. Като луда рост, като това майде, ще бави ти. Мимо си я, Мича, Гарри, Штурман. Всеки вие сме много приятели човеки, а тези хангели. Днес съм по-добълно човек за най-покрани хангели. Като едно вече отшавя на гето смъчава на пенаме, но някакъв не ме дава да си чаден повече. Керава и галама от тиболница, една седмица да керава, тази от отвори от там, като те керава. И като подигнава на докторя, ние чанга, един гостиянище от докторя, не си на качко се кара. Ние са как и ние. На лозо, на хангири, за цяло било мангета за мания и това е нищо да наявам. Ние са, благодаря на живия Господ. Бях 4 дена в болната, прекарах една малка операция, не знам точно колко време е било. Бях така в опоена и много трудно ме събудиха. Както и те, това премина с Божията помощ. Идвам си в къщи, почва някаква температура в мен. Нещо първия ден така и се знах по града и повече на втория ден на леглото се сховах. Обилен пот, лимония яде в болницата 7 дена, но сме ден ме изписаха вкъщи, не става. До вчера имах 37,5 и фърлих всичко и казах, какво ще се кланя на това нещо, което става в тялото ми? Ставам и отивам, има молители в църквата, отивам в църквата да се моля. Отключвам вътре, виждам, няма никой. Както и да е, Бог беше тук. Помолих се и като вървях улицата, въздуха беше много тежък за мен. Едва ми дишах, просто да дишането беше много тежко. Лимонията, всеки, който е преминал, знае какво означава лимония. И казах, Боже, много е тежък въздуха, много ми е мъчно за дечицата, Господи. Моля те за малките деца, за всички дечица, моля те. Плачам, просто плачам за децата, дори за внучето си, но и за всички деца се плаче. И каза, моля те, послушай гласът ми, утре да завали дъжд. Като Илия. И когато се събудих, виждам дъжд отвънче и казвам, слава на Господа, дъжд заваля! И въздуха се очисти. И аз се намирам в храна, Господи, нямам температура. Слава Богу. Слава Богу. Някой друг, който да послава Бога. Да. Аз искам да благодаря на Бога за всичко, което пропуска от братия тук, от всички, да стигне до Мариан, въпреки всичко това го дъждам. Все повече да благодаря. Нека се справим да се помолим. Моя сестра Естина да дойде да се помоли за нуждите на църквата. Има нужди, които да предоставят, да се молим за тях. Самогъщи Творецо, заставам творението ти пред теб, Господи, и ти благодарим за тази прекрасна вечер и за Словото ти, Господи. Благодарим ти, Господи, че си ми го дал, за да изцелиш раните ми. Благодаря ти за всеки един, който е тук на това място, Господи, и знам, че това не е случайност. Благослови, Господи, нуждите на църквата си, предоставяме пред теб такава каквато е и да я направиш такава каквато ти
Ти желаеш. Ето ни, Господи, пред Теб, такива каквито сме, направи ни каквито Ти желаеш, да бъдем съд чист за употреба. Напълни, Господи, върху нас, така че да прелеем и да напълним останалите. В името и заслугите на Исус Христос. Амин. Yeah.